Здравейте, добре, аз съм UHB46 и това е на практика нов мап, който замества Superhot Style. Това е много подобно, обаче все пак все пак е различна такова. Бе, по-лесно е. И да, тук имаме много хубава брадва. Efficiency 4, Unbreaking 7, Sharpness на меч и бутушки. И храна. И факт, взем чест. Значи и там има табела. И това е. Значи, и така се нарича началото. Пакетът тук има някакъв знак. Значи, не си губете времето да вземете саплинг. Ще ви ги дам по-късно, когато можете да ги... Когато има дърт. Когато има пръст. Тогава. Оп. О, я виж ти. Чай, взема аз дърво. То. Не малко, че да направя кирка и тента. Да, за момента толкова ще стигне. И... Добре. Тук има нещо. Странно, защо ли е само две, ама... Еми, не мога да направя камен, а трябва да съм с дърво. Този мап е... Абе, тук просто казва благодаря на тези, които в момента правят мап, които са играли маповете. Не е малко по-известни, приятели. И забравих да сложа тези. Да, това е. Така, да продължим. Не знам защо ги взимам, ама ги взимам. Чай да си ги настроя малко. Да, това има... Значи... Сигурно не знаете първото. Значи второто, нали, получава от задни ябълки. Третото си е скорост. А първото... Значи е обратното на хънгър. Нали знаете, като ядете Rotten Flesh, получавате там хънгър. Това е обратното. Това на практика ви дава. Мрази 1.6 и 1.5, само заради скелетите. Основно заради скелетите. Но... Тя я ядем, защото 1.6 е гаден в това, много гадно. Тук има спаунер. Оу, не спаунва и моля те. Не спаунва и повече. И мъртъв. Добре, едно зомби. Май, тук има още един спа. Ето... Първи път го учих. Аз играя без Particles. И... Трябва пак да ям хляб. И пак ме атакува. Къш от живота ми. Тъпи лияни. Ето ниво вече. Да, тук ще имаме доста нива. И сигурно е доста смърт. Mm.
Чест. И... Гири. Значи... Къде има зомби. Трябваше да съм сигурен, че не ме следят. Камер ли? От тук? Нико беше само, така че би трябвало да бъде. Даже не знам защо стана. Ама да. О, мъртъв е и там на скелет има и не мога да го разбера. Там има нещо. Не! Не ме би! Така. Така. Храна. Още ледър. И още това. И още едно зомби. И дали да не... Чуй се. Защото мечо ми е почти свършен. Аз нямам друг. О, не, о, не, о, не, о, не, о, не. Къде ми е? Crafting table. Къде си, бе? Мами тука. Мами тука, бе. Столко сме... Така ти имам меч, нали? Така... Да вземем тези дини. Защото храна в 1.6 е най-важно. Това е много тъпо. Защото за да регенерейтва живот, използвах назад. Това е тъпото нещо в Майнкрафт. Ново. А така. Добре. Тук има нещо. Не точно тук ми... Къде беше? Там горе? Не. Това вече добре. Къде е? Не. Не! Да не си дошъл при мене! Едно. Крипер. Добре. Ще използваме и това да се кача близо догоре. И... Една, по-добър меч, Sharpness 2. Бисквитки. Това, това е Instant Health 2. Значи това е също като и това. А това... Значи... Да ви го обясня. Това, виждате, че има Poison 3, обаче за няколко секунди. Една, ако имате, да кажем, Poison 2, то ще ви го махне и има regeneration за 4 секунди, което е по-зле дори от златна ябълка. И така. И там имаше път, ама на кого му пука. О, зомби, тъщ мене. Това трябва да са там. И там нещо. И сега зомбите ще ме откуват, нали? Ей! Не знах, че това е тук, ама... Чаквах нещо, ама такова. То не се е спал. А ти не знам да няма нещо. Това е доста добър меч, Unbreaking 4, Smite 3, Benavar Tropods. Кол, това не ми трябва. Ей, това не ми трябва. Лък.
Не е зле. Още бисквитки. Още такива. Дърво. Камена кирка. Това е добре. Това ще го изявам след малко. По-добра каска. Забравих да сложа това. Protection 2, добре. Да, мисля, че това е добре. Ще използвам камения за момента. За да не ги изхъбя другите. Може ми трябва. Тук има още кол. Добре. Да вземем това кол. Да вземем и тази диня. Хубаво, че има лиани. Хубаво е. Ама това не е хубаво. Бе, знаете ли кога ще мина по другия път? Чао, зомби! Те харесвам, моля те тук да няма още зомбита. Или крипъри. Паяци става. И всъщност паяци и зомбита, най-лесните. Зомби! Спанър! И... Зомби спаунер, още ли? Дърво. Две, три зомбита поред. Що им чувство, че тук има някакво? Ох, ох. Ох, ох, ох. Сега при вас ще бъде ох. Пред, вземем още кол. Ще ни потреба. Щупим то спаунер, че не го ще това. Това сега ще спауне. Ще имам чувство, че под някои от тези има нещо. Ей, познага, бе. Да, знаеш ли кой ще включа малко партикълса? Обаче само малко. Аз не мога да ги взема ли, бе? Просто ще направя дърво. Какво да метна? Ей, не, грешно. Ей, това няма ми трябва. Нещо друго, което няма да ми трябва. И това за моментът. Не знам защо ги чупя. Аз вече имам 20 нива. Добре, шумно ли е или просто ми се струва? Пода. Няма начин да е тук без причина. Неща да го гледам. Ама да, тук е хубаво. Тук е хубаво място. Свърши епизод, така че благодаря ви, че гледахте и чао.